Здравейте, приятели, аз съм Darklord и днес в Ark3 ще ви покажа един Easter egg. Това е Easter egg от там на това на вас. Не мога да ви обясня ето това. Не, то пък не се вижда. Ще ви го покажа в друг клип. Това е там, където екзекутира хора. А това е от този човек, който е на земята. Ето го и мачетето. Както виждате. Тук са това труповете и всичко останало. Това е един achievement, като го взема. Сега ще го взема. Еле бе. Да. Stay here to the internet. Може да намерите това на ето това място. На ето тези координати. Там горе. Ето тези координати там горе. Чакайте сега само да го нагласа. Или по-лесно може да се fast travel до ето този Welcome Back Home и да дойдете тук. Просто обикаляте по плажа. И това е глава. Ето мачетето. Ето хората. И в този клип исках да ви покажа това. Ако ви харесва това, което правя, може да натиснете subscribe бутона. Благодаря, че бяхте с мен. Ще се видим в следващия клип. Чао!